Добър ден, скъпи дами и господа, брати и сестри. По християнски така се обръщаме помежду си. Много се радвам, че попаднах сред толкова млади хора, които правят нещо. Защото друго, когато започнеш още от млад да правиш и да мечтаеш, да, мечтите, те са безплатни и може да мечтаеме много, но там е въпросът дали ще мога да ги осъществиме. Аз като вас съм мечтал от дете още някои работи да направя, но твърде късно успях да правя нещо, което вече поустарях. Всичко това е Божа работа. Бог планира. Ние може да планираме, но Бог нарежда какво трябва да стане. Ние много работи може да си планираме, но става това, което Той е казал. Преди 25 години започнах да строя един дом, където да приемам деца си, рачета, бедни хора, които няма къде да отидат, нямат работа. Това се случи така, защото чета Библията, чета Евангелието, чета житията на светиите и виждам, особено житията на светиите, ние може много да се ръководим от тях. И виждам, че те са правили неща във времето, което е било също като нас. Ние сме били като тех, а те са били като нас. Значи те са можели да направят нещо. Защо? И сега ние не можем да направим това нещо, което те са го правили. Нищо не се е променило. Колкото се върти, живота си тече, едни се раждат, други си отиват, но тига се раждат, продължават по същия начин да живеят. И понеже виждам, че на днешно време в мечтите си, в бързината да преуспеем нещо, да забогатеем или да направим нещо много, забравиме тези, които са около нас. Но всички не може да осъществят мечтите си, никой не може да, и всички не може да постигнат това ниво, като някои хора постигат. Да имат много пари, да имат лъскави коли, да имат вили, апартаменти и така нататък. Точно тези хора ние ги забравяме, а те са равни и достойни като нас да живеят достойно на този свят своя живот, защото ние нямаме прераждане, живота е един. И това, което изживееме сега, втори път няма да се повтори, да може да се поправи, ако нещо сме сгрешили. Затова реших да последвам пътя на свети Василий Велики, свети Николай, свети Йоан Кронштадтски и много други свети, които са го правили това нещо преди векове. Като гледам около мен колко дечица имаше, има нещастни, колко стари хора, изгонени от жилища, че не са си платили найма, топлата вода и тока. Даже вчера ми се обаждат за едно семейство, че общината ги изгонила, зато и че те не може да си плащат. А цялото семейство е неспособно да работи. Повечето са се малумни, били такиви, така ми разправят по телефона една жена, която утре, даже днес ще ми се обади привече, да се срещнем, да ги видят тези хора, какви са. Но въпреки, че те не може да се контролират, никой не ги е спрял, не им попречил, те създават деца. От бащата, бабата, там, дядото, те до внучето. И те сега остават на улицата, няма къде да отидат, защото вчера са ги изгонили. И трябва някой да ги приюти. Общината явно, че няма милост към тях, защото тези, които подписват, те не ги виждат и не знаят какво става. Други им поднасят документите, без да ги интересуват, че те ще бъдат на улицата, защото той трябва да си изпълни задължението, да си вземе заплатата и така нататък. Така, аз реших да строя един дом в Нови Хан преди 25 години. Започнах с много труд, много борба. И аз тази сграда я направих. Но много пари отидоха с и много тежък труд. Бетон бърках и документи, които ми помагаха. След това реших да построя втора сграда, която сам си я чертаях. Едно време мечтаях да направя такива сгради, както тук младите хора казват, как са мечтаяли. Една дървена сграда, сглобяема, да бъде на два етажа. Не повече нужно, не е нужно. И така съм си чертал на времето, имам даже проектчето от преди, когато съм бил на 25 години. И реших да направя, сега дали ми се възможност, направих, тя се пооказа, че е незаконна,
трябваше да се барат. Но тази сграда е много сполучлива и бърза, точно за такива хора, които са на улицата. От дърво, гипсокартон, гипсофазер, минерална вата, скоби, пирони и олекотен покрив. Нищо друго няма никъде, само основите бетон и желязо. Никъде друго да няма бетон и желязо, което да се дига и тухли, такива тежки неща да работиш и да мажеш. И е много по-топла, много по-практична и бързо се затопля. И не изпуска топлината. Стените са дебели около 10 см. До днес тези хора, които са минали през мен, това са дечица, които техните майки са родени, са живяли в домове. Не искам да казвам, че моят дом е много по-добър до нея, но при мен правя така, че тези деца, които са се родили тук, да се чувстват, че това е техен собствен дом. Защото майката живяла в ония дом, там като направят 13 годишна възраст, 14, е забременяла, няма кой да ги контролира. Защото много деца имаше по домовете по 150-60 деца, един или вечно време остава един възпитател, един човек не може да уварди 150 деца, каквото ще да иска да прави, ако ще да лети с крила и да обикаля навсякъде да кръжи. И там вече ги напритискат да правят аборти, някои, които не смеят, избягват, идват при мен и техните деца сега се чувстват, че все едно това е техното семейство, техния дом. При мен има възрастни хора, които съм ги приел, защото са на улицата останали и изгонили ги техните деца, че не може да ги гледат, че им пречили в семейния живот. Но може да работят, помагат с нещо. Аз ги приемам и с тях отглеждам тези деца. Значи тези нещастите хора, които са останали възрастите, с тях правим така, че да погледнем и да помогнем на тези деца, които са току-що родили и да бъдат щастливи. Той вече има тези деца, имат баба, имат дядо, имат дядо поп, имат майка и фактически ние сме едно голямо семейство. Едно голямо семейство от 160-170 човека в момента сме. Това семейство не е лесно да се изхрани три пъти днеска да му сложиш да яде. А децата ядат и в 4 часа закуска, взимат и в 10 часа сутринта закуска. Но аз мисля как да го направя. Не може постоянно да ходиш да просиш. Някои се сетят да донесат днеска, ама утре не идват. Някои еднократно идват, други идват няколко пъти да донесат някаква помощ. Затова реших да направя едно помощно стопанство. Така го наричаха през комунистическо време. Помощно стопанство. Едно наше лично стопанство си направим е ферма. Там набързо от дъски сковахме обори и купих две кози първо. След двете кози почнаха това да подарява коза, ония овца, трети крава. Първата крава, един човек тук от София вече решил да живее в апартамент и бута къщата и вика, няма какво да правим тази кравичка, докараме я на мене. И след тази кравичка се настанаха около 3-4 крави и биволи. С тези животни, които ние ги отглеждаме, крави, кози, овце, прасета, кокошки, патици, пуйки там, даже и котки и кучета имаме много. Децата се занимават и те помагат, играят си там и научаваме и на труд. Това още малко, ама иде и като ходим да събираме сено в фанал, там една пръчка и с него ръчка, сеното и то носи, или една виличка, така малко съм го направил, вила, фанал и носи. Учи се да работи. Живеят сред животните и те сипат така и стават по-милостиви, по-милосърдни, не са жестоки. Защото децата, които не са виждали нищо, освен на улицата едно куче, дето го водят или вкъщи, друго нищо не може да видят, те са малко по-други. Те ги е страх, като видят кравата, като видят овцата. А тези заедно помагат с нас, колкото можат, да се учат на труд. И същевременно ние пък произвеждаме продукцията, която не можем да я купим на пазара, обаче пък е екологично чиста. Ние храниме само с сено, царевица, пшеница, ячмик и това, нищо друго.
тези животни, млекото си го добиваме, сиренето добиваме истинско сирене. Не от сухо мляко и разни други такива добавени неща към него. Месото също си получаваме наше си месо. Яйцата също не купуваме. Еми, така успяваме да можем да се съхраним и да помогнем на тези хора, които са на улицата, да не гладуват. Лошото е, че понекога идват хора от улицата, които ние ги съжаляваме, че измръзнали и гладни, изкъпяме ги, облечеме ги и те сметат, че сме задължени, всичко да им даваме, не искат да пипят, има и такива хора. Ние не ги гониме, но им казваме, че трябва да помагат, трябва да работят. Ние просто човека го познаваш, дали е болен, дали не е болен, дали се преструва или обича чашката да си пие. Забранил съм алкохола и цигарите там да ги има при мен. Той след като си купи една бутилка реки и може да си купи една кутия цигари, ще може да се храни и да си намери начин къде да живее. Нали? Но като дойде пролета, тези хора избягват. Те са научили да просят на улицата и там им е по-лесно. Той им даде стотинки, 20, 50, друг левче и той вече тази събрал 50-60 лева в шапката и вика, защо трябва да дойде там да работи на Поп Иван на фермата, за да изкарам храната си. И бяга летото. Зимата пак дойде, но такива хора не ги приемаме вече, защото явно, че той не е, за жалост. За съжаление, така е. В България има много такива хора, които не можат, няма къде да живеят, но са научили да просят, даже използват и чуждо име, по моето име, че работят за мене, събират средства. Даже скоро една вечер открихме на монахиня се облича и каза, че живела при мен и събира средства. Беше тръгнала с едно опелче, сега с джип се движи вече, но телевизията разкри. Не знам повече дали ще работи. Проблема си е не, но он отгоре гледа и съди. Аз не се сърдя. Но като ви виждам толкова млади хора, които можете и умете да правите, искам един съвет да ви дам накрая, преди да завърша. Мога много да ви казвам какво сме направили, що сме направили, но времето е малко. Мисля, че те ми казаха, че малко е в момента се показва новият дом, който ще го разширяваме сега и набираме средства за него. Този дом е до гара Побит камък, на 2 км от стария, от манастира, който съм го построил. Дето построих стария дом, това беше само една църквичка. Той ще бъде много по-хубав, много по-съвременен, с всички условия. Не по евроизискванията, а по това, което човека има нужда. Направо иска да бъде луксозно. Понеже бяха решили да ни събарят, че сградата била дървена, била опасна, пожароопасна и така нататък, незаконна. Беше ми страх, че действително, ако ни съборят, тези деца ще ги изгонят, ще ги пратят по разни домове и оттам вече не може да ги фанеш края, кое къде е осиновено и къде е заминало. И набързо така обмислях нещата, не, за една-две седмици и реших. Намерих в едно село Яхимово, селото било голямо много, но много хората избягали, много къщи останали празни. Просто няма поминък там за тях. И аз реших, ако закупа там къщи на евтина цена, много добре ще бъде да пратя половината от дома там, защото и много семейства вече имам в дома. Там ги събирам в моя дом, се женат и заживеят заедно. И така тези семейства реши да ги пратя в Яхимово. До сега съм купил 20 къщи и имам 13 семейства, пратени в него. Това е, че са стари къщи и трябва ремонт да ги направиме, но пък те са с големи дворове, има къде да садиме. В момента даже садиме домати, пипер, краставици и каквото всичко, но е нужно за храна, за да си добиеме, да направим консерви за зимата, да се снабдиме и с това нещо да не го купуваме, защото е действително притисъкът при нас. И
че къщите са стари и туалетите са на 500 метра и на 50 метра. Не, това е трудна работа. Решил съм да направя вътрешни туалетни и вътрешни и баня вътре, защото няма бани. Та хората на времето, сигурно, каквото аз знам, на село съм бил, у коритото са се къпали. Сега вече не е така. Всички живееме съвсем в друго време. И не трябва и тези деца да ги оставим да живеят, каквото са живели нашите деди. Затова се стрема да им направим удобства. Може да не е лукс, но да бъде удобно за всичко. Като реши да се покани и гости, или като има, да има къде да седне, да легне спокойно, да се наспи, сутринта да стане бодро, отиде да работи. И там съм решил да построя нещо като, как да го кажем, гледах в Израел кибуците, техните кибуци. Търса земя около този район в Яхимово, да я закупим, нали? Разбира се, ако съберем средства, защото моята заплата е малка, но има хора, които дават, помагат, но всичко почти изкупено, поне на 300 декара земя, ако събера. С тези хора ще можем да обработваме. Те да работят, да си отделят това, което им е нужно за тех, да отделят и за този дом, който тук в Нови Хан, защото тук няма какво да произвеждаме абсолютно, ако не направим някакъв цех, нещо да произвеждаме. Дали да правим сглобяеми дървени къщички или садкарски цеха или нещо друго, килими да течеме чипруси, например, или нещо друго да направим, което може да се пласира на пазара, защото ние ако правим нещо, което не се продава, ние нямаме нужда да го правим него. Да могат да си, тези хора трябва да си изкарват пари, сега те нямат пари, те разчитат на мен. Ако ни купа лекарство, имам пари да купа, ще го купа. Ако нямам, те така седи и чакат, когато имам. Значи да произведат, да си остават за тех, да отделят една печалба за дома и другото да вложат за разширяване на тази кооперация, или да наречем, не знам, още не съм нарекал, общност, на тази общност, която в нея ще живеят. И заедно ще работят. Ето така можем да ги създадем един поминък, защото оня край казват, няма поминък и няма къде да живеят хората. Действително много трудно живеят в това село и там около ти села. Бедни са хората. Много са бедни. Разчитат на пенсиката си и ако социална помощ им дадат нещо и в градината, което може да произведат. Ние трябва да се стремим, като им помагаме тези хора, да ги научим да работят. Те сами не могат постоянно да чакат на помощи. И самите те да може да произведат така, че да задоволят своите нужди и да може да помагат на тези, които са, те са били като те сега, които ще бъдат. Те да помагат, защото те вече са се стъпили на краката. Така че, накрая от ви казах, иска да се обърна към вас така с един напял. Вие млади хора, които творите, които може да направите нещо, имате идеи и вече сте ги постигнали. На такива хора, като ги видите, че не, може би имат някакъв потенциал, тук и може нещо да направят, но сами не можат, вземайте ги, създавайте някаква работа, може би и с по-малка заплата, но те да може да започнат, те да правят нещо, да се издържат. Защото има фирми, които съм им давал от при мен, са взимали деца да работят, те ги ползваха с едно бели роби. Той работи наравно с другия, на другия му дава 300 лева заплата, на това му дава само яденето и там да спи в една стаечка и повече нищо не му дава. И добре, той работи даже повече от дони, защото той остава, он си заминава работника, който 8 часа си отива, той остава по него да мете, да чисти и след това остава да пази фирмата там цеха. И за той него не получава, защото той е сирак. За него никой не се грижи и никой не го интересува, никой не ме го потърси. Даже имам двама, които вече са починали, Бог да ги прости, момчета, които излезаха, отидоха някъде да работят. И един е спал в ясните при воловете. Не му е било удобно сигурно да се върне при мене, после научавам, че аз спал в аналого племон и там в ясните починало детето на 20 години. И защо трябва да така? Той му гледа воловите, той си живее в къщата спокойно, понеже е сирак, там нека да кучета да го дадат. Не бива така. Трябва да помагаме на такива хора. Когато ние помагаме на тези хора, ние помагаме на себе си. Не трябва да се стремим само към материалното, но трябва да забогатяваме и духовно. А именно това е, когато ние сме милосърдни, когато сме милостиви, когато не ни боли сърцето, че отделяме 5 лева или 10 лева да дадем на някого, не ни заболява.
и ги даваме от сърце, а не така просто да ни видят другите, че ние даваме. Ето, ще видим, ще му дадем 20 стотинки, ама ще погледам дали ще ме види някой. Ако не ме види, няма ги дадем, ще ги турим от джоба. Не е така. Трябва всичко това, което се прави от сърце, от любов. Тогава нещата стават по-добре. И тогава Бог ни дава назаем, като ние даваме на некого, ние вземем от Бога и след това Той ще ни зачете това нещо. Защото тогава си градиме къщички не на земята, а горе на небето, които там те никога няма да се разрушат. Там, където това, което го правим тук на земята, ние няма да го вземем с нас. То ще остава тук. Но когато го правим в името на Бога, когато го правим в името на доброто и помагаме на хората, ето това нещо ще ни последва и ще бъде с нас. Това е най-голямото богатство. Трябва да се стремим към него, а Бог ще ни помага да правим каквото си пожелаем, което ние правим добро. И милиардери да станеш, пак помагай на бедните, защото сега обикновено богатите не дават. Те забравят за бедните, защото вече покрай тях не може да се придвижи такъв и те не ги виждат и не се сещат за тях. Може да са малко, но има и такъви. Така че бъдете, вярвайте в Бога, Бог има, бъдете с Него и правете всичкото в името на Бога и ще преуспявате в това, което ще започнете да го правите. Няма да имате проблеми в нищо и никой няма да може да ви спре. Тръгна си, мечтаеш да направиш нещо, само следвай си пътя спокойно, нормално, без да се притесняваш. Без да го че няма да стане. Никога не казва, няма да стане. Що си те дана, че ще стане? Може да след година, след 5, след 10 години, след 20 години, но ще стане това, което си решил да го правиш. Никой няма да може да спре. Бъдете живи и здрави. Бог да ви благослови.